Да. Разговаряме с играещия менеджер. Разбира се, с автора на предаването и него полупродуцент, защото е то тук. Сега сте в ролята на играещ менеджер на тима на Гларус Юнайтед. Изненадани ли сте от представянето на тима до момента? 3 равенства в първите 3 вечери. Много съм доволен от равенствата, защото момчетата се раздадоха, обаче съдята топ педерас прави всичко, ще му щупа кокалите, ако го видя на плажа. Точно изпреварихте въпроса ми за съдийството. Тони Стораро добре ли свири на стадион Вижън? Разбира се. Тони Стораро е еквивалента на Пьер Луиджи Колина в тази игра, бе, моето момче. Петия съдя ще задавай глупави въпроси. Все пак не е ощетил отбора, така ли? Не, напротив. Какво попречи за победата? На русите, това не трябваше да го казваме. Защо не победи отбора? Защото трябва да оставим малко и на другите, не може всичко да е за нас. Ние сме прекалено ларши. Повеждаме бързо 2-0 и после ги оставаме да се върнат в мача, да се радват. Имаше ли грешка в селекцията, да ни кажете? Да, имаше. Ето издънката на селекцията. Ето, мога го снимаш. Ето го, човека със смешната шапка. Защо? Това попълнение. По принцип нямате навика да поставяте индивидуални оценки. Какво ви накара този път? Това е нашия Тодор Алексиев, това е истина. Един куфър, който си го влачиме насекъде с нас, обаче е абсолютно безполезен. На него ли е кръстен магазина тук куфарите? Ето, показваме. Трябва да се види. Ето го това момче. Добре, прогнозата ви за крайното класиране в първенство. Класиране ние винаги ще останем първи, дори само с хиксове. Защото другите бележат загуби, като ни видят. Има още 2 мача до края на полусезона. Точно така. Какво очаквате в тях? Очаквам утре един бенефис, който да се запомни поне до другото море. Добре, благодарим ви. Екстра.